Здравейте на всички! Сега ще ви покажа как да научите така нареченото силово упражнение, но преди това задължително загравайте от 5 до 10 минути китките, рамената и така нататък. Сега ще ви покажа едни от основните упражнения, които ще ви помогнат, за да го научите. Второто нещо, което ще ви науча, е техниката при завъртането на китките. След като се наберете до гърдите, трябва да завъртите китките надолу. Сега ще ви покажа няколко упражнения, които ще ви помогнат да сваните техниката. И сега ще ви покажа третото упражнение, което ще ви помогне също много. Дано да ви хареса туториала и дано да съм ви помогнал. Коментирайте, от вас зависи дали да продължа да правя туториал клипчета. Това беше от мен. Чао!